Године, дядо ви от 5 години е мъртъв, а вие сте му получавали до сега пенсията. Така е, ама дядо ми и до сега продължава да гласува за ГЕРБ. Ей, аз свърших, махни чинията. Абе, ти с кой си мислиш, че говориш, бе? Не съм ти някаква слугиня тук. И донеси една чашка вода. Абе, ти нормален ли си? Нещо друго да желаете? Само вода. Добре, връщам се след 2 минутки. Диагнозата ви е раздвоение на личността. Добре, колко ви дължа? 100 евро. Ето и 50 евро. Другия не иска да плати. Мил, къде ми е пътеката за бягане? Свърхя. И защо? Писемета гледам как тръгваш на някъде, пък след тук се оставаш. Боско, имаше 100 евро да ми дадеш. Да, ето. Да знаеш друг път да не закъсняваш за работа. Ама... Няма ама. Как да обясня на жената, че Катя Анал от контактите ми е Екатерина Иванова от отдел анализи? Скъпа, трябва да ти призная нещо. Изневерих ти. И аз. 1 април, скъпа. Аз на 5 януари. Радиото ли е? Да, заповядайте. Искам да поздравя жена си с песента "През гора зелена боса мома ходеше". А има ли повод? Има. Вчера и взеха книжката. Шефе, може ли да влеза? Да, влез. Здравейте. Аз за заплатата едно. Георгия, на тебе пак ли парите трябват, бе? Ела, ще ти я дам. Ето ти заплатата. За този месец. Ама, аз с тази заплата ще мога ли поне кафе да си купя? Ще можеш, ако се носиш вода. Днес на работа дойде нов колега. Представи се като хетеросексуален. Не разбрах какво значи това, ама го спуках от бой. Превентивно. Ало, полицията ли е? Да. Съседите ни продават марихуана. По колко? По 10 кинта. Не е скъпо, купувайте. Във връзка с телефонните измамници. Вчера те се свързаха с мен, но аз ги прицакох, като им дадох 3000 евро, а имах 5000. Двама канибали отвлекли един гербаджия. Наклали огън и започнали да го пекат на шиш. Един се обърнал и рекал на другия: "Абе, не говорите толкова бързо, че няма да стане вкусно месото, бе." Другият отговорил: "Не мога да говорите бавно, че къде от дървата, бе." Вчера писах на телевизията да назначат нова, по-слаба синоптичка, че заради сегашната, заради големия и гъс, не мога да видя температурата в Стара Загора. Както казах на бабата в съседната къща, че колкото по-силно пуска телевизора, толкова повече то харчи, си подобрихме съседските взаимоотношения. Пийте по 3 пъти на ден. А от кои хапчета, докторе? Кой ви говори за хапчета? Ходях в комшиите да пия кафе. Вече 3-ти ден ме гледат на криво. Направо ми иде да стръгна. По принцип, не се хваля, когато се връщам от скъпи места, но току-що се върнах от бензиностанцията. Човек, колкото и да се развиват новите технологии, средния пръст се остава безспорен лидер
за бързи съобщения.